въжето, хвърляй въжето. Не. Мале. Абе, ей, та газ. Не, връщайте го, ей. Да. Абе, той има народ, че го изнесе това. Дай! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Бавите се. Наскоро се! Късимо се, теля! Давай! Дай му газ! Дай, бързо чирва другия! Айде, шофьора, къде? Айде! Ей, тия сини мотори как не искат да палят, значи. Дал си мамата. Аха. Иде. Дай да го пусна.